На 17 септември църквата почита паметта на светите мъченици Вяра, Надежда, Любов и майка им София. Днес е и денят на София. Как столицата ни ще отбележи празника в условията на COVID-19? Цанка Николова е на пряката ни линия от новия лъч на софийското метро. Добър ден! Добър ден и честит празник. По необичаен начин няма го тържественото честване и водосвета пред църквата Света София и това се налага заради пандемията. Иначе за столичани в столичното метро по новият лъч има празнично настроение. Част от изненадите виждате и в момента. Фокусник, акробати, флашмобове и много музика ще развеселят пътниците в днешния ден. Вижте още от идеята на тази инициатива. Това е мултидисциплинарен арт-проект, който включва акробатика, илюзионисти, театър на движението, също така и музиканти, които ще изпълнят живи изпълнения. Идеята е да изненадаме столичани. Те ще очакват един напълно нормален влак, който се движи по 3-я метро диаметър, но ще попаднат буквално в друго измерение. По-рано днес заместник-кметът на София Тодор Чобанов представи разкритата антична гробница от Сердикийския некропол. Тя е открита случайно при ремонт на тротуара между общината и църквата Света София. При посещение в музея най-вероятно ще представим тази информация. Ще може да се разглежда информация и за тази крайно интересна гробница, която несъмнено представлява група с гробницата на Хонори и говори за това, че тук е имало ателие в Сердика. Тя е била доста важен град в този период. Има една повторяемост на мозаичните форми, което говори за това, че тук си действат занаятчии. В студиото на Култура БГ столичният кмет Йорданка Фандъкова заяви, че се надява днешния празник по време на епидемия да мине под мотото на духовността, културата и изкуството. Вижте още. Смятам, че това, заради което София има своя девиз "Расте, но не старее", е именно благодарение на духовността, благодарение на младите хора, на децата, за които е нужно всички ние да се грижим. Да приключиме с този въпрос и от следващата година пенсиите да бъдат увеличени и индексирани част от другите по-ниски пенсии. За гостите на града имаше наситена културна програма на различни места в София. За първи път тази година влак от столичното метро стана сцена за градска култура. По традиция във всички общински музеи и галерии, както и в зоологическата градина, входът беше свободен. А каква беше атмосферата от днешния ден? Вижте. Гордостта на София, столичното метро, което вече е с дължина 48 км, се превърна в сцена за градска култура в празничния ден. Флашмоб, музикални изпълнения и фокуси посрещаха пътниците по новия лъч на подземната железница. Идеята е да изненадаме столичани. Те ще очакват един напълно нормален влак, който се движи по 3-я метро диаметър, но ще попаднат буквално в друго измерение. Музикалните изненади и фокусите се посрещаха с изключително вълнение от пътниците по новия лъч на метрото на днешния необичаен празник на София. Те очите ни се усмихват. Желая просто така по-весело да бъде. Прекрасно е. Иначе е скучно да седа само на седалките. Имаме нужда от здрав импулс и силен заряд в нашето общество. При откриването на нова сграда на детска градина и училище, столичният кмет Йорданка Фандъкова заяви, че с мъдрост, с вяра, с надежда и с любов се върви към промяна и развитие на София.